14 села в Хасковско са без лекари. Учениците от езиковата гимназия се завърнаха от визита в Европейския парламент в Страсбург. Тихомир Баротев със златен медал от Чехия. Добър вечер, вие сте с новините на ETV. 14 села в Хасковско са без лекари. Това показва справка на регионалната здравна инспекция. 5 практики пък са регистрирани на втори адрес, за да могат да се грижат за пациентите. Така те приемат само в определени дни. 17 населени места в областта пък има вакантни дентални практики. Така хората трябва да пътуват до най-близкия зъболекар. През последните няколко години тенденцията в някои населени места в областта да няма лекар или зъболекар се е запазила, а селата също винаги са почти едни и същи. Понякога от лечебните заведения организират профилактични прегледи, иначе хората са си намерили начини да се справят. Това са населени места с малък брой население. От друга страна има някои села, в които здравните служби са в много лошо състояние. И лекарите трябва да вложат много голяма сума, за да я ремонтират и да почнат там работа. Не такъв е случаят в едно от най-големите хасковски села Малево. Здравната служба е ремонтирана само преди няколко години и условията са много добри. Въпреки това, този лекарски кабинет опустял през февруари миналата година, когато доктор Вълчева открила кабинет в града. А тук останала само медицинската и чанта. Така сега всички пациенти трябва да пътуват. Възрастните хора, които нямат собствен превоз, зимно време, студено и така нататък, пътуват с автобуса до Хасково за преглед и така и се връщат и ротаят, но нямат избор. За момента разговаряме с един-двама доктори, които имат желание да постъпят в Малево, но всичко ще зависи от самите хора в селото. Наскоро селото останало и без зъболекар, след като тя излезнала в майчинство. Дали тук отново ще има медицински персонал, зависи от хората, тъй като общопрактикуващия лекар има нужда от пациенти, за да поддържа практиката си. Еми да, има които може би ще се останат при доктор Вълчева, но да се надяваме, че повечето ще се прехвърлят при новия общопрактикуващ лекар, понеже аз съм разговарял с двама, които казват, че ако е за 100 или 200 пациента, няма как да стане да дойде да пътува и да плаща наем на здравната служба. В подобно положение са и населени места във всички общини в областта, освен Стамболово. Там лекари има. Най-отдалечените места, на които трудно се получават медицински грижи, са в Ивайловградско. Там няма лечебно заведение за болнична помощ, няма и медицински център. Хората там разчитат само на общопрактикуващите лекари и на филиала на ЦСМП. Но явно добре се справят общопрактикуващите лекари. Именно в този район доктор Таня Николова е виждала едни от най-добрите практики на общо практикуващите лекари, като тази на доктор Драган Димитров от село Малко Градище. Разбиха и обраха офис на МТЛ в Димитровград. Крадците са проникнали малко преди 5 часа тази сутрин. Задигнали са техника. Офисът на МТЛ на булевард Раковски в Димитровград осъмна с трошени витринни стъкла. Сигналът за обира е подаден от частен СОТ и на място веднага изпратен автопатрул, съобщиха от пресцентъра на полицията в Хасково. До пристигането му обаче неизвестните апаши са успели да се измъкнат. Въпреки малкото време, което са имали, само няколко минути, те са откраднали 5 лаптопа, 5 GSM-а и един таблет. Днес служителите възстановиха счупеното стъкло, но до ранния следобед офисът остана затворен, а клиентите се връщаха. По случай образувано досъдебно производство. Мащабно изследване за бедността у нас ще обхване и Хасковски регион, съобщих от статистиката. Проучването за бедността и социалната изолация започва този месец и трябва да приключи до края на май. Анкетното проучване статистика на доходите и условията на живота е във връзка с участието на България в изследване на Европейския съюз и Евростат. Периода избраните домакинства ще бъдат посетени от специално обучени анкетиори от Териториалното статистическо бюро за провеждане на персонални интервюта и попълване на въпросник за домакинството и индивидуален въпросник. Домакинствата са включени в извадката на принципа на случайен подбор, с който се гарантира представителността на резултатите. Освен в Хасково, анкетиорите ще разпитват лица и домакинства в общините Димитровград,
Свиленград, Любимец, Хармали, Тополовград, Ивайловград, Симеоновград, Маджарово и Минерални бани, както и от селата Брягово, Върбица, Добрич, Димитровче, Иваново, Клокотница, Кобилино, Колец, Кривополе, Миришлери, Орешник, Остър камък, Радиево, Славяново, Стамбулийски, Сусам, Текето, Тънково и Устрем. На анкетиране подлежат лицата на 16 и повече навършени години от общо 238 обикновени домакинства в областта. Анкетьорите, които ще посетят домакинствата, са задължени съгласно закона за статистиката да пазят в пълна тайна получената от тях информация. Те ще се легитимират с служебна карта, издадена от Териториално статистическо бюро Хасково. Представителният отбор на езиковата гимназия в Хасково участва в дебати в Европейския парламент в Страсбург. Учениците спечелиха визитата след отличното си участие в националното състезание Евроскола. Възпитаниците на елитната гимназия са били единствените представители на България. В обсъжданията в Европейския парламент са участвали 580 ученици и учители от 23 държави членки. От Хасково са пътували 24 възпитаници на езиковата гимназия. Елитното училище и нашата страна са представили Теодора Делчева и Преслав Александров. Младежите са имали възможност да задават актуални въпроси на депутатите в пленарното заседание. Основните теми обсъждахме за имиграция, за екология, за бъдещето на Европа, за проблемите с безработицата и въобще много работи. Всеки може да задава какъвто иска въпрос. Също много от кандидатите имаха въпроси, смисъл, че те не се чувстват като европейци точно, какво Европа може да направи по въпроса. Имаше много въпроси за кризата в Гърция и в Кипър. Част от въпросите, задавани от българските представители, са били свързани с подготовката на специалисти за развитието на обща европейска икономика и младежката безработица. След като получили отговори, учениците се разделили на групи според предварително обявени теми, като околна среда и възобновяема енергия и 2015 Европейска година за развитие. Обсъждахме 6 различни теми, бяхме разделени на 6 различни групи, в които имахме възможност да работим с хора от всички други държави. Това бяха предварително подготвените теми и после имахме предложения, които правихме по тези теми, например, какво мислите, че е бъдещето на Европа и как може да бъде подобрено. Образованието също е било тема за разискване. Нашето предложение беше да дипломите, които издават университетите в цяла Европа, да бъдат признавани на всяка страна, във всяка страна от Европа, понеже мисля, че примерно ако учиш медицина в Гърция, дипломата ти не се признава в Австрия. Хасковските ученици са били едни от най-подготвените участници в обсъжданията и дискусиите. Комплименти те са получили и за блестящия си английски език, с който защитавали тезите си и презентирали. 240 ученици се научиха как да поддържат здравословна връзка и да разпознават кога отношенията им вредят. Това стана в рамките на проект на сдружение «Шанси за крила». На заключителна пресконференция днес бяха изнесени резултатите от работата през изминалите 2 години. Участие са взели младежи от Хасково, Любимец и Свиленград, които са посещавали обучителната програма. В обучителната програма се включиха млади хора както от обикновени училища, така и от домове за деца, лишени от родителски грижи. Идеята е те сами да разберат каква е здравословната връзка и по този начин да се намали риска да станат насилници или жертва на домашно насилие. За целта ментори на срещите бяха техни връстници. Целта на проекта беше да се областят младите хора, да вземат решение по отношение на общуването помежду си. Става дума за общуване между момчета и момичета, да знаят кое е приемливо и кое е неприемливо в една връзка между момчета и момичета. Ролята на ментора беше много важна, изключително важна в този проект, защото децата се чувстваха много спокойни, интересът към програмата беше много голям, дори се проведоха обучителни занимания в повече групи. Идеята е именно на ментора младежите да се доверят. Една от тях бе и 17-годишната Марина от Хасковската езикова гимназия. Момичето признава, че работата по проекта е била изключително полезна за в бъдеще. Там трябваше всъщност да проведем на по-малки хора от нас, може би 1-2 или наши връстници, да направим казусите и игрите, които всъщност сме се обучавали ние по тях в офисите и в училищата. Здравословните от нездравословните връзки помогна ми как да ги различавам, кога една здравословна връзка започва да се превръща в нездравословна, какви са признаците. В рамките на обучителната програма са засегнати въпроси като брак по любов или брак по сметка
и как влияе Фейсбук на нашата връзка. На заключителната пресконференция стана ясно, че резултатите са изключително добри. Той показва така, поне на пръв поглед, едно значително подобряване на разбиранията на младите хора за връзките. Създаден е и уеб-базиран младежки дискусионен форум, в който младите хора да споделят и коментират теми. Вълшебството на сезоните да се превърне в национален конкурс от календара на Министерството на образованието и науката ще предложи главният експерт по физика и астрономия към образователното ведомство Валя Иванова. Днес тя бе гост на церемонията по награждаването на участниците в конкурса за рисунка и снимка. Част от произведенията бяха представени в изложба в Централното фоайе на Младежкия център. Участници от различни краища на страната са се включили в петото издание на конкурса «Вълшебството на сезоните». Над 600 са били изпратените материали в двете направления. Не само количеството, обаче е радващо, а и качеството на продукцията, коментираха организаторите от Астрономическата обсерватория при Младежки център Хасково. Сред участниците бе Есра Ердоан от Кърджали. Към фотографията тя се насочва преди по-малко от година, защото и харесва, а за нея и приятно хоби. В конкурса за снимка Есра е изпратила няколко свои фотоса. Част от тях си имат и история. Бяхме ходили на една екскурзия до Широко поле, лисиците, и беше доста интересно и забавно. Сред наградените със специални награди бяха и възпитаниците на компютърна школа Вале, които редовно участват в конкурса. Част от наградите бяха връчени от представител на Министерството на образованието и науката. Главният експерт по физика и астрономия Валя Иванова съобщи, че ще предложи конкурса да влезе в календара от събития на Министерството. Вие всички знаете, участници, че темата на този конкурс е свързан с Международната година на светлината 2015, която обявена от ЮНЕСКО и ООН. Сред наградените, освен от Хасково и Кърджали, имаше участници от Сливен, Шумен, София, Червен брак и от други градове. Голяма част от снимките и рисунките бяха представени в изложба. Само след два дни ще станем свидетели на най-голямото слънчево затъмнение от 1999 година насам. От територията на България и по-голямата част от Европа то ще се наблюдава само като частично закриване на слънцето от луната. Пълната фаза на затъмнението ще бъде видима само от северната част на Атлантическия океан, Фарьорските острови и архипелага Шпицберген. У нас затъмнението ще започне в 10:42 часа на 20 март. Най-пълно ще е в 11:49 часа, когато Луната ще закрие 53% от Слънцето, т.е. около половината от Слънчевия диск. Както всички слънчеви затъмнения, те са много чести дори явления, противно на това, което си мислят хората. Всяка година има поне две слънчеви затъмнения, минимум. Но, за съжаление, ивицата, през която преминават от територията на Земята, е много-много тясна и мъничка. И много малко хора могат да наблюдават пълните затъмнения. Много по-често, на няколко години веднъж, се случва отдадено място да може да се наблюдава и частично слънчево затъмнение. От България последното, което наблюдавахме пълно, беше през 1999 година и следващото се очаква 2081. Но това е от България, иначе всяка година стига човек да има възможност да пътува по света. Телескопи за наблюдение на затъмнението ще бъдат поставени в Младежкия център и на площад Свобода, където всеки, който желае, ще може да наблюдава феномена. Общо градско наблюдение се организира и в Димитровград пред общината. И се надявам да имаме хубаво време, за да можем да си проведем планираните наблюдения. Предвидили сме да извадим много уреди, телескопи, бинокли, всичко, което имаме като апаратура, фотоапарати, видеокамери, с всичко налично ще се постараем да снимаме и да гледаме. Трябва да знаете, че затъмнението в никакъв случай не трябва да се наблюдава директно през какъвто и да било оптически уред, защото носи опасност за зрението. При наблюдение на слънцето с невъоръжено око или с оптически прибори, трябва да се ползват специални защитни слънчеви филтри, предпазващи зрението. Ръководството на футболен клуб Хасково прие оставката на Емил Валев, която специалистът подаде след вчерашната домакинска загуба от Славия с 1-5. Отборът ще бъде воден в следващия си мач срещу Левски от помощниците Емил Ангелов и Левент Аврамов. Предстои събрание на ръководството на клуба, на което ще бъде решено кой ще вземе овакантения от Валев пост. Григор Димитров отпадна от силния турнир от сериите Мастърс в Индиан Уелс. В трисетов мач българинът загуби от Томи Робредо.
Най-добрият български тенисист загуби срещата си срещу Коравия Испанец в третия кръг на надпреварата с 4-6, 6-1, 5-7. Срещата започна равностойно. Играта в първия сет продължи така до 4 на 4 гейма, когато Робредо записа два последователни гейма и затвори сета при 4 на 6. Във втория сет българинът бе безпощаден към съперника си, давайки му само един гейм. След силната си игра и 6 на 1 гейма, Димитров заслужено изравни сетовете за 1 на 1. В третата решителна част играта бе доста оспорвана. Испанецът заигра много по-добре във втория сет. При 5 на 6 в полза на Робредо, Гришо трябваше да сервира за оставане в мача. В този момент обаче той направи две двойни грешки, с което буквално подари два мач бола на съперника. Още при първия си опит Робредо демонстрира клас и успя да затвори мача в своя полза за крайното 7 на 5. На 8 на финалите Томи Робредо ще срещне Милош Раонич. Смея да кажа, че се представих добре на това състезание. Това заяви пред ЕТВ Тихомир Баротев след златния си медал в 9-ти открит международен турнир по спортна аеробика в град Злин, Чехия. В рамките на надпреварата състезателите на хасковския клуб Виолена спечелиха още сребърен и бронзов медали. Виолена участва с 4 състезатели в надпреварата. На индивидуално тази година, за разлика от другата, съм много добре подготвен. Тази година нямам толкова много травми. Миналата година си бях счупил кост на крака и това ми попречи да се подготвя добре за състезанията, но тази година планирам да нямам травми и да продължавам да съм на най-високата стълбичка. На смесени двойки при 15-17 годишните Тихомир Баротев и Ива Ангелова спечелиха бронзовите медали. Влияние върху представянето оказа факта, че още преди заминаване Ива е била с висока температура, а в последствие с бронхопневмония. Въпреки това двамата успяха да вземат медали и в тази категория. Тихомир и Ива се включиха и в трета категория в рамките на същото състезание в Чехия. Заедно с състезатели от Самоков те участваха в група. Тук медалите бяха сребърни. Така от Хасковският клуб стартираха ударно годината с отличие от два поредни международни турнира. Ние започнахме много отдавна да тренираме. Това е една така много добра тренировка и създаване на самочувствие на всички състезатели. По този начин те се обиграват и усещането на всяко следващо състезание е много по-добро и с много повече самочувствие, много по-спокойни излизат. До края на първото полугодие състезателите на клуб по аеробика Виолена ще участват в две големи състезания – Държавно първенство в Боровец и Международно състезание съпътстващо Световна купа при мъже и жени отново в Боровец. Хасково бе домакин днес на областните ученически игри в 4 вида спорт. Шампионите се класираха за зоналното първенство, където ще спорят с победителите от областите Кърджали и Стара Загора. Зала Спартак прие 3 от 4-те състезания. В хандбалната зала се изиграха 2 мача. При момчетата от 5 до 7 клас един срещу друг излязоха отборите на Хасковското средно общообразователно училище Васил Левски и средно общообразователно училище професор доктор Асен Златаров в Минерални бани. Победители бяха Хасковли с резултат 28 на 20. При момичетата в същата възрастова група отборът на Хасковското основно училище Любен Каравелов победи с 22 на 18 гола отборът на средно общообразователно училище професор доктор Асен Златаров в Минерални бани. При момчетата от 8 до 10 клас областен първенец станаха учениците от Хасковската гимназия по дървообработване и строителство. В по-горната възрастова група 11-12 клас шампиони са юношите на местната гимназия по механо-електротехника. В зала Спартак се проведоха и областните финали по бадминтон. Отборът на основно училище Леко Константинов Димитровград грабна титлата при момчетата 5-7 клас. Момичетата на Хасковската природо-математическа гимназия станаха първи в същата възрастова група. Хасковли спечелиха титлите и при юношите и девойките 8-10 клас. При юношите областен първенец станаха учениците от гимназията по дървообработване и строителство, а при девойките от езиковата гимназия. Най-добри в игрите по тенис на маса от 5 до 7 клас при момчетата са учениците от основно училище Леко Константинов Димитровград. При момичетата в същата възрастова група първи се класира отбора на Симеонов градското училище Климент Охридски. При юношите и девойките 8-10 клас шампиони на областта са отборите на ПМГ академик Боян Петканчен Хасково. На състезанията по шах в младежкия център отборите бяха смесени от момчета и момичета. При 5-7 клас победители станаха младите шахматисти от основно училище Пенчо Славейков в Димитровград, а при 8-10 клас учениците от езиковата гимназия в Хасково. С това новинарската ни емисия на 18 март завършва. Следете новините и на нашата Facebook страница. Останете с синоптичната ни прогноза и програмата на ЕТВ от нашия екип. Спокойна вечер!